Значи изобилието за мен е това движение в три живи фази. И когато едната липсва, потока се прекъсва. Значи ако ние не допускаме, нищо не влиза. Ако допускаме, но не можем да задържиме, тогава то е като... Това беше каца без дън. Наливаме и то се изтича. Обаче пък ако задържаме и си кътаме всичко, което имаме и не пускаме, то влизаме в застой. И за мен е било много полезно също да видя как на мен първа и трета фаза са ми супер лесни. Много лесно допускам, много лесно се отварям и идва, няма проблем. И много лесно пускам. Обаче задържането, контейнера, ще кажа трите фази. Първата стъпка е трябва да разбера какво е твърдението. Трябва да го чуя в главата ми. Нали, защото ние иначе ние го живееме. Това е идентичност. Това, което аз вярвам, че съм. Тоест аз го живея. Аз не го чувам. Аз все още съм слепена с това нещо. Нали, това е тая фаза, в която аз и това вярване сме едно. След това, когато го чуя, нали, пак това, което правихме, би трябвало вече нещо, нали, да е станало малко по-ясно. Не само този път. Вие като се наблюдавате какво правите в живота, едно и също, едно и също, едно и също, и започвате да си задавате въпроса, ма чакай сега. Аз това ли съм? Примерно, както ако на детето го засрамват, като е малко и направи нещо неприемливо, и му кажат родителите, ти си лош, детето почва да изгражда една идентичност, че аз съм лош човек. А ако родителя му каже, това, което правиш не е хубаво, тогава вече то не става част от идентичността, а детето знае, това като правя, то не е хубаво, но не че аз съм лош. И сега начинът, по който са ни отгледали нашите родители, въобще това, което ние сме чули, е ясно, те не са имали те инструменти, така че много такива неща са се загнездили в нашата глава. Така че първото нещо е да видим с какво сме се слепили. И след това да почнем лека по лека да го разлепваме, като го поставим под съмнение. Като го чуеме и си зададем въпроса, добре, аз наистина ли съм това или това просто толкова съм се идентифицирала и толкова съм го живяла, че съм повярвала, че съм това. Например, пак ви давам личен пример, аз дълго време бях силно идентифицирана с лечителката или тази, която помага на другите. И в един момент аз осъзнах, че на мен не са ми интересни никакви други теми и аз винаги извъртам нещата така, че да се стига до това, до този сегмент на реалността. Той има толкова много други неща. И разбрах, че когато се идентифицирам само с тази лечителка, преди това още в по-ранните ми години беше спасителка. Нали? Спасителката после се превърна в лечителка. И сега вече се превърна в човек, който съпровождаща. Може така да го наречем. Съпровождам хората в процеса им. Нито имам амбицията да ги спасявам, нито да ги лекувам. Просто ги създавам им едно пространство. И разбрах, че това слепване с тази идентичност мен ме ограбило от лекотата. Тоест, ако не сме в някакъв много дълбок и разбиващ процес, катарзис, значи не сме свършили никаква работа. И видях, че всъщност аз нося тази роля, естествено, ме кара аз да нося отговорност, която не е моя. Защо? Защото това от малка аз трябва да поема отговорност непропорционална на детето, което съм била. И съответно, всички хора, които са спасители, лечители, които искат нещо да помагат, да спасяват света, да имат тая рана. На твърде рано поетата отговорност. И ставаме силните жени. Имаме и такава тема за силната жена, така че това го работиме също. Но въпросът е да се почнем да се разлепяме. И всичко това става постепенно, нали? То не става изведнъж, ама изведнъж почваме да видим, окей, това значи, може би не е всичко, което аз съм. Да, сигурна съм, че много ще се разпознаем в това. О, здравейте, силни жени! Ако искате на силните жени, мога да ви кажа едно мое също прозрение за силната жена, която купне за още по-силен мъж. Има ли го това? Тук познах ли и в това?
И това е супер голяма илюзия. Защото всъщност какво прави силната жена? Силната жена гледа на мъжкото отгоре. Тя може сама, често тя гледа, тя принизява мъжко. И всъщност истинската потребност на силната жена не е по-силен мъж, а е равностоен мъж. Тук това, което силната жена трябва да се научи, е да може да партнира. Да оставя част от отговорността. О, извинявай! Това е нещо друго, което много ми е любимо, да си разбиваме илюзиите. Да. И на мен ми се разби така тая илюзия, когато имах това осъзнаване. Защото всички купнеят, не искам аз силен мъж, той да е по-силен от мен и аз да мога най-накрая да се отпусна в едни ръце. Не, всъщност силните жени купнеем да се отпуснем в тия бащини ръце, защото силната жена много често има отсъстващ баща, има отсъстващо мъжко, здраво мъжко в детството си. Може да е енергийно, емоционално, физическо. И затова тя вижда мъжкото като слабо. Да, ставаме двама мъже в една къща, да, или ставаме майки на мъжете си. Добре, явно има тук доста от тази порода. Ако сме се разпрели от почти всичко и все пак не намираме нещо ново. Моментно състояние при мен. А ако сме се разлепили? А ти как знаеш, че си разлепила от почти всичко? Ти преди да разбереш, че нещо е така, ти си толкова слепена, че ти вярваш, че това е така. Ние няма как да разбереме. Това е също като да съм отработила. Аз съм си отработила нещата. Няма как да сме се разлепили от почти всичко. Така. Добре. И след това връщаме се, тук малко лирическо отклонение за силните жени, връщаме се на нашия процес сега с разлепенето на идентичността. И там започваме в момента, слушайте, това е много важно, защото това ви е домашното. Това е реално в живота какво да направите. Следващия път, когато усетите, че автоматично действате от това място на идентичността. Това означава, пак пример. Ако аз съм била прахосник и когато дойдат едни пари при мене, първи ми пари ще аз да отида да ги похарча за нещо. Тогава в този момент спирам и казвам, чакай. Айде, ако утре, след 24, след 48 часа имам същия порив, тогава ще действам. Тоест създаваме малко пространство, малко дистанция за да можем да прекъснем автоматичната реакция. Ето това е нещо, което правиме в живота. Но трябва първо да сме го наблюдавали, да го знаеме, нали? За да можем да направим тази крачка назад. Тоест не си го забраняваме, а малко отлагаме, за да може да не е автоматична реакция, вече да е някаква малко по-осъзната реакция. И вече през това време, през тия часове, можем буквално да изпитваме абстиненция. Защото ние си имаме зависимост към тази идентичност. Това сме били ние цял живот или толкова дълго време. Така че опитваме да наблюдаваме тази абстиненция, опитваме да наблюдаваме как почва ума ни да има аргументи, защо трябва да направим точно това. И ние просто си казваме, добре, ще го направиш, само че след това време. И се опитваме това да не го прескочим. И оттам нататък веднъж, като прекъснеме този автоматичен, защото това е един цикъл, разбирате ли? Когато го прекъснеме някъде, вече следващия път вече е създадена, прекъсната е невронната пътека и вече следващия път то прекъсвач почва да работи. И така малко по малко, нали? Не очаквайте, че стане изведнъж, утре ще се събудите и ще с нова идентичност. Не, обаче има някакъв прекъсвач вече. Окей.